И вече не мога. О, майко! Да, червена и бяла маркировка. Ух, мамка му. Чушма. Чишма. И чешма. Чушма ли или чешма? О, скивайте бира. Колко е готино. И обяснявам, че всички възможни средства са позволени. И една такава маничка чашка от кафе. На второто, на третото ходене до водата една маска с пъла и люзва водата. Връща се и вика, нали всички възможни средства са позволени. Викам да, шат фанелката в тубата. Уаа! Викам, баба, не смятах такъв ефект да постигна, но ме излязаха мокри фанелки. А като казваш мацка, колко голяма имаш предвид? 12 годишно момиченце. Не, мадама беше. Те на Исака, там от фирмата Софиянка ли беше, кой беше тя? Хитра си ти. Хитрец си ти, Андрешко, хитрец! Ние изгребахме водата, бе. Ама и как те имало въображение? Ако се просееш. И басо, майка.